Добре дошли в разкриване на историята. В днешния епизод ще се потопим в една от най-мрачните глави на 20 век – арменския геноцид. Систематична кампания за унищожение, която отнема живота на над 1,5 милиона арменци, завинаги променяйки хода на историята. Трагедията се разиграва през последните години на Османската империя, сред хаоса на Първата световна война. Но за да разберем истински случилото се, трябва да се върнем към края на 19 век, когато напрежението между арменското население и османските власти започва да нараства. Арменците, преобладаващо християнско малцинство, живеят в Османската империя от векове. Докато те значително допринасят за културния и икономическия живот на империята, често са подложени на системна дискриминация и високи данъци. В края на 1800-те години империята се сблъсква с политически и икономически упадък. За да запазят властта си, османските управници насърчават националистически настроения сред мюсюлманското мнозинство, често за сметка на малцинствата, като арменците. На 24 април 1915 година геноцидът започва. Стотици арменски интелектуалци и обществени лидери в Константинопол, съвременен Истанбул, са арестувани и по-късно екзекутирани. Това бележи началото на систематична кампания на депортации, масови убийства и принудителни марширувания. Мъжете често са отделяни от семействата си и убивани. Жените, децата и възрастните са принудени да маршируват през пустините без храна или вода. Оцелелите се сблъскват с глад, насилие и смърт. Чуждестранни дипломати, мисионери и журналисти документират зверствата. Американският посланик в Османската империя, Хенри Моргентау старши, описва събитията като кампания за унищожение на раса. Въпреки това, международните реакции са ограничени. Геноцидът се счита за един от първите модерни примери на държавно организирано етническо прочистване, повлиявайки по-късни зверства, включително Холокоста. Въпреки огромното количество доказателства, турското правителство продължава да отрича геноцида, представяйки събитията като жертви на войната. Това отричане усложнява усилията за помирение и признаване на историческите истини. Арменският геноцид е сериозно напомняне за последиците от неконтролираните предразсъдъци и национализъм. Това е история, която изисква да бъде запомнена, не само заради жертвите, но и за да предотвратим подобни зверства в бъдеще. Присъединете се към нас следващия път, когато ще разкрием още един ключов момент от историята. Не забравяйте да харесате, споделите и се абонирате за разкриване на историята. Заедно ще се уверим, че тези истории никога няма да бъдат забравени.